Турската артилерия подложи на обстрел позиции на кюрдските сили за защита на народа, свързани с партията Демократически съюз в сирийския град Африн. Операцията де-факто е започнала с трансграничният обстрел, заяви министърът на отбраната на Турция Нуретин Джаникли, цитиран от Reuters. Като казвам де-факто, не искам това да бъде неправилно разбрано. Тя е започнала без пресичане на границата, подчерта той. Всички терористични мрежи и елементи в Северна Сирия ще бъдат отстранени, посочва министърът. Оператор на Reuters е заснел как турската артилерия в пограничното село Сугедиги извършва обстрел в петък сутринта по района на Африн в северо-западна Сирия. В отговор на действията на турската армия и кюрдите са изстреляли няколко снаряда срещу противника. Военната операция на Анкара бе предприета в отговор на намеренията на Съединените щати да създадат и въоръжат 30 000 души кюрдска погранична охрана. Според Анкара, Русия нямало да се противопостави на офанзивата в Африн. Водили се преговори и за турски въздушни удари в региона. Руснаците няма да се противопоставят на операцията в Африн. Просто трябва да координираме действията си с руските наблюдатели на място, за да избегнем евентуални инциденти. Руските сили вече са започнали да се изтеглят от района. Междувременно Съединените щати предупредиха Турция да не предприема едностранни военни действия в Сирия, а да се съсредоточи върху борбата срещу джихадистската групировка Ислямска държава.